Така, здравейте хора, аз съм мистер Дорбер и значи това е един клип, в който ще ви кажа как се прави Minecraft сервер. Ще ви покажа. И да. Тъй. Значи, първо аз създавам една папка от началото. Значи създавате една папка и пишете примерно каквото искате. Minecraft, аз пиша Minecraft. Отваряте папката и така. След това отваряте Google. Малко няма снима към Windows, но какво се прави? Няма се вижда. И значи на вас може да е малко странно, ама аз така пиша. Пишете Spigot сервер. Spigot сервер и отваряте първото. Значи, тук си избирате за коя версия да е. Значи, аз ще ви покажа за 1.9. Значи, за 1.9, като ви покажа за 1.8, за 1.8.3, за 1.8.8 е едно и също. Това да бяга. И ето, цъкате и теглите. Борите малко, ще повече. И теглите крафтбуките. Така. Изчаквате да се изтегли. Само малко да смалим тук. Не, всъщност ще тръпнем така леко. Съжалявам за което, но е така и ще го наместим. Малко дърпаме екрана, ма да се прави. Тук типаме и тук ще опита да това тип файл може да навреди на компютъра ми. Това не е вярно. Цъкате запазване и изчаквате. Така, съжалявам, дека бавно се теглят, но не може да стане толкова бързо. И да поговоря малко за канала, значи няма да успя да качвам всеки ден, нали, през 2, през 3 дена може да се случва, защото даже и през 4, защото нали, трябва на училище, трябва да уча домашни, трябва да снимаме, нали, така става малко по-трудно и нещо направи. Е така. И изчаквате, нали, това да ви се стегли. И да, значи, както казах, няма да... Сега ще влезем в YouTube, няма да успявам да качвам всеки ден. Но някой ден може и някой от да, ето изтегли са. Значи това може да затворите. Това го предърпвате ето тук на екрана. Ето го крафтбуките. Влизате тук, поставяте крафтбуките и го преименувате на крафтбукица. Създавате текстов документ. Създадох нещо друго. Не прочетох. Създай текстов документ. Отваряте текстовия документ и значи сега ще отворя другия ми сервер, за да видя как е. Моя сервер е частен, нали, и трябва да кандидатури, който иска, ще направи кандидатура, но трябва да ми изпрати или да ми я сложа в канала. И пишете това, ще напиша код на английски и това го слагате в текстовия документ. Не това е.
текста. Остави и отдолу от другия ред. Пауз. Сега. Запиши като и примерно пишете run.bat или start.bat. Така, опа, не трябваше да го правим. Бъркахме. Пиши като тук ако съм създал. Бега малко. Това. Значи това не е вярно. Съжалявам за грешката. Ако направите грешка, я бъдете. Изпоразвате така. Какво беше? Какво правим? Хора, чакайте малко, че се обърках. Сега това може да е start.bat или run.bat, но аз предпочитам run.bat. Тук давате всички файлове или files. Опа, съжалявам. Спрем на пауза. И така върнахме се, хора. Значи след като го направите, давате запиши. Да го направим малко по-бързо, защото няма стигне времето. Изстрелвате това. Пускате. Изчаквате да заради. И ще се върна след като заради. И така върнахме се. След като ви заради, трябва да ви изпише ето това. Всичкото и... опа. И... просто цъкате някоя буква и затваряте. Тук влизате L, True. Давате, пишете True. Запиши. Ръна и ще се върна пак като заради. И хора, върнах се, но не е заредило. И ето. Мисля пак да спра на пауза, за да може да стане всичко за 10 минути. И да, ще се върна след малко. Съжалявам, дето клипа стана така, ама. И така, хора, върнахме се. Ето, сървъра е заредил. Трябва 3 пъти да ви зареди. Така. И значи сървъра е готов. И аз готово, махе. Ето, тук цъкате сървър. И ето тук са настройките, нали? Тук е името. Тук е на... да, хора, си го прочетете тук. Дали да е закупена или не. Ето тук просто пишете false, ако искате да не е закупена. Ако искате да е закупена, true. За ресурс. За ресурс. За некупени. За некупени игри, да. Тук ако имате ресурс, пак пишете името, за да могат всички игри да го имат. И така. Сега да отворим Minecraft. Опа. Ще се върнем след малко. Хора, ако тук сте видели, че пише Хозуме, това не беше моята игра. Беше ме споделил един. И той прави сървър и нали аз... Да. Просто беше на един друг приятел. И се върна като ми заради Minecraft. И така, хора, върнахме се. Значи пишете localhost, но аз съм го написал, и цъкате дом. И ето да ви покажа, че работи. Влизате в сервера, чаквате. И ето, вече имате сервер за купена игра съм аз. И ето на 1.9. Да. Надявам се клипа да ви е харесал. Дано да съм ви помогнал, макар че доста спирах клипа. И да, ако искате да се опнете от начало, отваряте тук и пишете О.